трябва на човек за една вкусна вечеря? Спагети, кайма и домати. И това не е нищо друго, освен класиката на италианската кухня – спагети болонезе. Запасете се с достатъчно време и търпение, докато станат. Струва си! Добър ден! Днес ви очакваме с едни от най-вкусните рецепти от сладкарския свят и от готварския. Този на солените неща. Най-вкусната вечеря са кюфтетата, пържолите, спагетите. Особено за децата. Има ли макарони? Стомасите са пълни и сити и всички са щастливи. Искам да кажем класиката на италианската, можем да наречем и на световната кухня, спагети болонези. По-болонски, казано на наш език. Какво представляват? Това са онези спагети с вкусния доматен сос, с телешко месо. Но в България променяме някои рецепти и ги правим с каквато кайма намерим. Обаче сме длъжни, ако искаме да усетим до някъде автентичния вкус, да направим рецептата така, както се е правили още през 19 век. За първи път са я описали през 1891 година. Това е станало в едно градче, в близост до Болония, един от най-красивите градове, всеки който е бил, го е видял и установил. И всичко се свежда до така нареченото рагу аля болонеза, т.е. сос, който се прави с кълцано телешко месо, задушено с различни зеленчуци. А те трябва да са задължително. Кроме лук, морков, чесън, целина. И едва когато се направи една запръшка, тогава се прибавя месото, нарязано на късчета. Традиционното рагу е по-различно от соса за спагети. Заради факта, че за спагетения сос използваме кайма, която доста бързо се сварява. Докато класическото рагу с телешко месо, нарязано на малки късчета, се вари 2 часа на бавен огън. Наистина, правенето на рагу е много стара традиция и едно от най-обичните произведения на кухнята на Северна Италия, що се касае до необятния свят на италианската паста. Чесън, 2 скилитки, главичка кромит лук, повечко зехтин и в по-старите рецепти за този сос доматите са много малко. Набляга се преди всичко на месото. Често може да се наложи даже да се сложи само една супена лъжица доматено пюре. Обаче, някои от нещата ги променяме частично според нашия вкус, а нашия вкус е малко по-различен от този на италианците, особено що се касае до пицата и до спагетите. При нас трябва да има много сос. Така че аз ще увелича количеството на доматите и ще сложим 400 грама консерва домати от полските, както ги наричаме, тъй като те са по-месести, с много по-гъст и интензивен вкус, отколкото някои други видове консерви с домати. Ето една клонка от вносната целина. За този сос се иска време, търпение и запържване на зеленчуците за 3 до 5 минути и за да не се препържат и да не изгорят. Всичко това правим като затоплим котлона на средната степен и периодично разбъркваме. Трябва добре да се позлатят, станат златисти. Тогава идва въпроса бяло или червено. В повечето случаи се използва бяло вино. И така ще направя и аз. Заради по-наситен аромат, който има тази напитка, трябва ни една чашка, която сипваме и чакаме докато се изпари. Не напълно да започне пак да се пържат зеленчуците, но едва тогава, когато аромата вече е останал, а няма никаква течност, преминаваме към добавянето на кайма. 400 грама, за да стане един богат сос. Казахме вече, че това е сос преди всичко на основата на телешкото месо и доматите са много малко, но аз ще сложа и от каймата достатъчно и от доматите. По 400 грама. А спагетите ги варим едва към края, когато соса е готов. Соса иска варене от поне 30 минути. Една чайна лъжичка сол и половин чайна лъжичка захар. Сами можете да видите, че има съвсем мъничко останало от бялото вино. Ете и на каймата. Изчаквам
Изчаквам докато стане на гранулки и тогава ще сложим доматите. При необходимост може да се сложи много мъничко водичка, но пак казвам, соса правил трябва да е гъст и като сложим доматите, варим около 25-30 минути на бавен огън. Едва накрая, когато всичко е готово, ще добавим риган, магданоз, а слагам и малко мащерка. Срещу съм и розмарин в някои рецепти с онзи регион. Също така съм вкусвал сос болонез с босилек. Наистина най-различни варианти съм срещал. На мен любимата ми комбинация от риган, магданоз и мъничко мащерка, понеже тя е сладка. И това с малкото останала киселина от виното и от доматите. Дава един много добър и приятен баланс на вкусове. Ето, каймата вече се позатопли. Стана само да сложим и доматите. Аз ето така ги режа с вилицата, колкото и да е странно. Или с пасатора може. Да ги направим на прочутата пасата. Пюрирани домати, готови, бутилирани и се използва веднага във всеки сос. Вече поставих достатъчно вода в тенджерата, в която ще сварим спагети. Тук искам да обърнете внимание на приказката, наречена спагети по-болонски. Ето, гъст, много ароматен сос, който наистина съм сложил така да се вари на най-ниската температура. Остана да подправим с магданоз. По възможност пресни подправки ще е най-добре за рецептата. 3-4 стръкчета. Вече ги нарязах. Слагаме тук. Следва риган. Домашния риган вече може да се бере и така ще накъсам листенцата. И мъничко мащерка. А в сушено състояние чайна лъжичка е ригана и чайна лъжичка е мащерката. Ето, пресни ароматни листенца. Тази подправка е изключителна не само за телешкото месо, за рибата. Затова народа я нарича рибена чубрица. И това, знаете ли къде се случва? Най-често в Северна България. Асеново, селата около община Никопол, навсякъде готвят с мащерка и слагат на всичко мащерка. Сега, време е за сол. Спагетите трябва да са ми под ръка. Един пакет спагети. Поне 5 порции ще си направим с този сос и с пакет спагети. И така, вземаме от солта, както и спагетите. Всичко това изсипваме едновременно. Първо солта, започва едно бурно кипене и изсипваме спагетите. Сос болонезе идва от италианското рагу ала болонезе, защото се прави с... Най-ранната документирана рецепта е от края на 18 век, от град Имола, близо до Болоня. Един от готвачите, претендиращ да е автор на соса, е смятал, че за да стане още по-приятен вкуса, е нужно да се добавят малки парченца сушени гъби, няколко резена трюфел или варени пилешки дропчета. Майсторът се казва Пелегрино Артуси и именно той пръв публикувал рецептата за сос болонезе с месо. И никога не трябва да забравям правилото, че сварената паста се поднася веднага с соса. Никога не се изплаква, без значение дали е със студена или топла вода. Остава щедро да наръси с любимото си сирене. Ето така. И се надявам да си хапнем добре. Вижте рецептата. Спагети болонезе. Необходимите продукти. Един пакет спагети или половин килограм. Сирене пармезан или грана падано за поръсване. Една чайна лъжичка сол. За соса ни е необходимо 400 грама телешка кайма, 400 грама стерилизирани домати, един морков, стрък целина, една глава кромит лук, скилитка чесън, чайна чаша бяло вино, 2-3 супени лъжици зехтин, 5-6 клонки пресен риган или една чайна лъжичка сушен, листенца от прясна мащерка или половин чайна лъжичка, ако е сушена, 3-4 стръкка пресен магданоз или една чайна лъжичка сушен, една чайна лъжичка сол и половин чайна лъжичка захар. Начин на приготвяне. Нарязваме зеленчуци наситно и ги запържваме в сгорещен зехтин за 3 до 5 минути на средна степен на котлона, като периодично разбъркваме. Наливаме бялото вино и посоляваме. Поръсваме с захар. Изчакваме докато течността се изпари и едва тогава прехвърляме каймата.
Разбъркваме и пържим, докато стане на трохи. Добавяме обелени и наситени домати и варим за 25-30 минути на бавен огън. В самия край поръсваме с подправките. Сваряваме спагети в подсолена вода за 8 до 10 минути. Поднасяме с соса и поръсваме с настърганото сирене пармезан или грана падано. Крем брюле с кафе, който е мек като кадифе. Опитайте един от най-елегантните десерти с хрупкав карамел и ванилов аромат. Искам да ви покажа един от многото варианти за правене на крем брюле. Най-вкусният десерт от кремообразните обаче, защото има и много други. Необятен е сладкарския свят. Крем брюле стана много популярен в нашата страна, в класическия вариант. И сега ще направим варианта с кафе, тонизиращ и много-много вкусен. Винаги крем брюле се прави от жълтъци и сметана. Истината е, че можем да кажем, че крем карамел е обратното на крем брюле. Защото в единия вариант карамел е на дъното на чашката или на купичката, а в другия той е отгоре. Точно този вариант ще направим сега, при който имаме една неустоима хрупкава коричка, нещо много елементарно. Захар, която се карамелизира. Модерният способ е с помощта на горелка, но по-стария начин е бил, като се сложи в печка с горе релтан. При професионалистите наричат саламандър този уред, при който запичаме даден продукт само отгоре и то за кратко време. И тук започва големия спор между каталунците, англичаните и французите. А понякога и швейцарците се намесват. Кой е създателя на десерт? Най-вероятно са испанците, обаче пък за първи път термина се среща още в Англия през 17 век. И там са го наричали изгорял крем. Според една от легендите, разсеян готвач забравил кремчето, като преди това разсипал захар във фурната и по този начин се получила тази коричка. Или горена сметана в превод от Оксфордския речник на кулинарните термини. Така е било някога названието през 17 век. Но френските готвачи бързо започват да прилагат този десерт в своите кухни и когато има бум на любовта към френската кухня в Америка, те естествено започват да го наричат крем брюле. И какво имаме до тук? За 6 порции важно е да разпределим в малки купички, защото десерта наистина е тежък. Имаме сметана, имаме жълтъци, имаме захар, затова той се сервира в малки купички. Между 100-130 грама приблизително е всяка една порция. Или в тимбалчетата за крем карамел. Има и специални рамекинс, които са визитката на десерта. На 4 жълтъка 400 мл сметана. И към нея трябва да прибавя кафето. В случая ще използвам разтворимо кафе. Има най-различни видове, всеки ще прецени. Една супена лъжица ще ми е напълно достатъчно. Така, заедно с кафето ще сложа и по-голямата част от захарта. Искам да отбележа, че начините за правене на крем-брюле са два. Първия е този, който сега ще приложа, а именно размесване на продуктите, разпределянето в купички и изпичането на ниска температура. Както при крем-карамел, така и тук трябва да печем на бавен огън 40-50 минути, т.е. 140 градуса. И сега по класическия начин трябва за кратко да разбия захарта с жълтъците. Ще ни трябва 120 грама захар. Нека да е сладичко. Това е една чайна чаша. А тук единственото, което ще се случи в тенджерката, е само да нагрея сметаната, за да разтворя кафето и да разтворя останалата захар. Защото ако сложа цялата захар тук, има опасност, ако не съм загрял сметаната, да не успея да разтворя захарта и нещата да не се получат. Така че загряваме до толкова, доколкото се разтопява захарта и кафето. Великолепен аромат. Естествено, почти няма равнодушни хора към кафето. Не всеки го обича, но през последните години много са десертите и рецептите, в които то се включва, включително и в основни ястия с месо. Но ние сме малко по-консервативни и все още не можем да приемем пържолата да има вкус на кафе. Аз съм опитвал и не мога да преценя дали ми харесва, но не отхвърлям. Може би трябва да ям още веднъж, за да преценя дали ще станат нещата. Тук обаче виждате само затоплената сметана с кафето прехвърлям.
Ако случайно е свършило инстантното кафе, правите едно двойно еспресо, но възможно най-малко течност да има, за да не се разводни самия крем. Може би 50-60 мл вода, не повече. И понеже ще сложим и ванилия, нещо, което е по желание, аз обаче изгарям от това желание, защото обожавам тези модерните коктейли от кафе с вкус на ванилия, с вкус на лешници, на бадеми и на други вкусни неща. Затова слагам едно пакетче от ваниловата захар, което е, мисля, че една и половина чайни лъжички, но те мисля, че са стандарт. И остана да разлеем сега крема в нашите купички и да го сложим във фурната да се пече. Ниска трябва да е температурата, до 140 градуса. Сега ще прехвърля в тавичката, за да пренеса нашия неустоим десерт. Още от сега уха е много-много ароматно. В по-слабо затоплената фурна ще оставим крема да се изпече. До 40-45 минути отнема. Когато го извадите, той няма да е твърд, нещо, което е съвсем нормално, но той при изтиване стяга. А това е най-важното, като го извадим, да оставим напълно да изтине. 2-3-4 часа може да отнеме, естествено, зависи от това колко е студено в помещението, но с затоплянето на времето ще се увеличи времето за изстудяване. И като го извадим, едва когато е добре охладен, ще поръсим с захарта, за да покажем и финалното, любимото ми изпълнение, карамелизацията. Този великолепен десерт вече е готов. Достатъчно добре съм го охладил. Можете да го съхранявате няколко дена в хладилник. Желателно е да го покриете с фолио. И това с захарта го правите в момента, в който го сервирате. Достатъчно е да поръсим с една лъжичка от захарта, да я разпределим равномерно. Така, за да може и еднакво да се карамелизира. Сега, в миналото, когато горелките не са били в този миниатюрен вид, споменах, че са карамелизирали захарта с саламандър или във фурната при горно печене. Няма проблем да го направите, стига да е ледено студен десерта, за да не се стопи самия крем. И с нашата готварска горелка успяваме да направим хрупкавата коричка, като внимаваме, разбира се, да не прегорим захарта. Сервираме веднага, докато все още захарта е хрупкава. След половин час тя ще се стопи. Крем брюле с кафе. Ето и необходимите продукти за 6 порции. 4 жълтъка. 400 мл млечна сметана. Една супена лъжица разтворимо кафе. 120 грама захар или една чайна чаша. Пакетче ванилова захар или една ванилена прах. 6 чайни лъжички захар за карамелизиране. Начин на приготвяне. В купа слагаме жълтъци и ги разбиваме за кратко с 3-4 супени лъжици захар. В тенджерка наливаме сметана, добавяме разтворимо кафе и останалото количество захар. Загряваме сместа постепенно, докато се разтворят добре всички съставки. На тънка струйка прехвърляме при жълтъците, като разбъркваме непрекъснато. Прибавяме ванилия и разпределяме крема в 6 огнеопорни купички. Поставяме в средата на предварително затоплена фурна и печем на 140 градуса за 40 минути. Оставяме десерта за няколко часа, докато изтине напълно. Едва тогава поръсваме всяка купичка крем с една чайна лъжичка захар и карамелизираме с готварска горелка, а можем и да поставим в горната част на фурната, като включим горния релтан. Така запичаме за кратко, докато се карамелизира захарта. Сервираме веднага, но не по-късно 30 минути. Иначе захарта ще се стопи и няма да имаме карамелена коричка. Утре ще готвим класическо ястие – агнешка дроб сърма. След това ще направим вкусна крем супа с леща. Отново ще мирише много вкусно в нашата кухня. Овен. Поставете началото на планираните задачи, които ви носят признание и материални успехи. Денят е идеален за сключване на сделки,
особено ако са свързани с финанси. Бъдете прозорливи. Телец. Не допускайте лошото настроение да попречи на деловите ви успехи. Не се вживявайте във всяка казана дума и не прекалявайте с безпричинната критика на работното си място. Близнаци. Примирете се и се занимавайте с други задачи, които зависят само от вас. Пазете се от самохвалство и не се поддавайте на ласкателства, целящи да измъкнат информация за проектите ви. Рак. Насочете усилията си към обогатяване с информация в различни области на живота. Осъществете всичките си служебни цели за деня. Възможни са приходи, както и нови изгодни предложения. Лъв. Посъветвайте се дали да промените някои клаузи в подготвените договори. Ще усетите прилив на енергия и ще се справите с всяка възложена ви работа. Сделките, които сключвате, са успешни. Дева. Анализирайте действията и грешките си. Юридически проблеми най-после намират правилното решение. Срещнете се с делови партньори, с които да уговорите нова съвместна дейност. Везни. Днес оказвате силно влияние върху колегите си, но този факт не ви дава право да ги използвате заради вашите стремежи. Проявете търпение и сдържаност и ще се радвате на успех. Скорпион. От сутринта ви пречат да осъществите плановете си заради капризите на ваши колеги. След обед, пристъпете към изпълнение на най-важните си задачи и подгответе документите за подпис. Стрелец. Възможни са сблъсъци с ръководството. Ако сте търпеливи и знаете какво искате, ще изясните проблемите без много усилия. Не ви се работи, но се постарайте да сте дейни и отговорни. Козирог. Няма да сте доволни от подписаните договори и споразумения, но за ваша изненада те ще ви донесат добри приходи. Бъдете особено внимателни към новите предложения. Водолей. Упоритостта ви и творческият подход ще ви донесат добри резултати, ако сдържате емоциите си, в чиято власт е от сутринта. Не сключвайте сделки, приемете допълнителна работа. Риби. Не се изкушавайте да предприемате инвестиции, които не сте обсъдили с ръководството. Трудностите на работното място и тези, които са свързани с бизнеса ви, преодолявате с лекота. Вашата лична година от рождения ви ден до 31 декември е емоционална и завършваща. Изисква да приключите с всички влачени с години проблемни отношения. Не търсете компромис.